is the 84 hours and Rad Williams to act madman. И той път ще помни, че The Joy Heals All. С Guy Note. All are your games. Те са с Гари и Дамиска и от Синема. И доколкото знам, тая игра за около 5 минути може да се мине, но изисква много силни графики. Тъй че Бог да ми е на помощ да успея да я мина. А они ви се гледа лайв, ви препоръчвам да гледате някои други ютубери. Но нека започваме. Добре, надявам се да се вижда нещо. Започваме с някаква стая, която има доста хубави работи. Боги, боги, интересно. И е какво е играта. Джойс Хол. Да видим, какво има тук. Някакъв телефон, някакъв компютър. Представете ли си, ако трябваме на въпрос, дали да отидем в рай или в ада? Отверния отговор... Доска хубава атмосфера. Чудене щеше да е. 3000 години, да. Пътата. Добре. Има два пъти. Ще видя, какво има? Добре, явно се тръгва на хака се върне. А, еко, пак ти упавя се. Добре, къде съм си? Не, че ще си кисна. Пект. Може нещо от газираното да се получава със солта. Лопти. Добре, от тях ги вземат тия лопти. Аз пък съм много за този жестният отговор. Този жест в това предаване пред Сашо не го прави, защото пект е експонирано всичко. Идва... Недейте ме обиждате. Аз не съм дръгнах, но това вече е да вече ми изкаля така, че... Де мога да се вземат? Нещо да мога да взема... Някъде... Нещо изпущам. Въпросите... Фо! Обките от естествена кожа стават особено много през зима. Чуй се, ако ти е ето какво може да направи. След това оставете да изсъкнат и ги полирайте с боя. С цели са на защото като бяхме деца, показва не знам кой, именно това. Това мога ли да... Да, за автомобилиста.
На мен... Едната. Много от нещата е тябва. Без да си изцапате пръстите. Си получава сяве. Яда. Да, Дюбела. Прави резба за влизане на такова. Да, Дюбела е като стирбушона. Чувал на пирона. Това е стирбушона. И още... Навзе... Като го нагрееш, създава... Купа не, а в пуша. Ой, ускал вентилацията. Тук нещо много за искане. Я... Интересно. Които... И така може просто като един вид пинзета... Дила и да го завъртиш. Ако ти била е пръсен, пак ще си изчопваш на цените. Е, да. Да, Добре. А това пак ли тя га е някаква врата? Де е врата? Де е дръжката? Ай. Ventila. Като събираш плюнка, намазваш вентила и той, ако започне да прави балончета, значи изпуска. Браво. Да. Браво. Така че проверявай ти да не знам, управлението на Тайро, освен движението. И там се пеше, че ти ще пошла врътка. Абе, бъде! Той се моля, бе! Какво е това, бе? Тук нещо. Врътка. Ами врътка, за да си отправиш рамото. И ти остави. България, искам да ти кажа. Да. За тирпошоните, да. Искам да попитам аз да бъдам. Тебе, как и иначе, аз ще мога си говори. Добре. Те са оскали ти. А вие, господине, карам хубаво и всички искат да жорстите. Ако убили сме се от път, пристигаме така, няма ли още? И ти ми каза, след малко навръщане. Малко навръщане. Чудесно. Сега да видим, толкова как кажа. Вие изобщо не го питах, какво мислите, ли няма да дължа. Няма нужда. Ти е пошел, да? Това е последния въпрос в предаването от вас. Тази врата не може да се отговори. Нещо изпуща, мама. Бивате капачката на вентила на автомобила гума. Пръстите могат бързо да се замърсят. За да успеете да проверите без да се изцапате, може да ползвате тюбел с размер 12. Пласва точно наклонностната форма на капачката на вентила и улеснява отвиването. Нещо тук